вечер. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. От недобра организация се оплакаха председатели и членове на секционни избирателни комисии от областта при предаване на протоколите и бюлетините в районната избирателна комисия. Мечо Пух е най-новата премиера на сцената на Държавния куклен театър във Варна. Скандинавски лебеди отново пристигнаха във Варненския залив, за да преживеят тук зимата. Прокуратурата образува 9 досъдебни производства и 130 предварителни проверки на територията на цялата страна при произвеждането на изборите за президент и вице-президент и национален референдум. Това съобщиха от прокуратурата. По всички сигнали за извършени нарушения против политическите права на гражданите се извършват проверки. 5 досъдебни производства са образувани за купуване на гласове и 4 за документи с невярно съдържание. Най-много дела са образувани в София – 6, в Пловдив са 2, а в Бургас – 1. Данните са работени след приключване на изборния ден. И още за изборите. По данни на Централната избирателна комисия, при обработени 95,17% протоколи към 13:30, Румен Радев печели с 25,70%, а Цецка Цачева с 22%. Трети е Красимир Каракачанов с 15,04%. Следват Веселин Марешки с 10,87%, Пламен Орешарски с 6,51%, Трайчо Трайков с 5,87%. А ето и какви са последните данни от гласуването във Варненска област до този час при окончателно приети протоколи на секционните комисии. Веселин Марешки продължава да води с 26,12%. Втората позиция е за Цецка Цачева с 20,41%, а третия е Румен Радев с 18,84%. На база 60,91% от обработените протоколи в трети избирателен район Варненски, Веселин Марешки води с 26,43% на президентските избори. От районната избирателна комисия във Варна съобщиха, че за него бюлетина са пуснали 36 866 избиратели. Втората позиция е за Цецка Цачева 19,75%, а третия Румен Радев 18,99%. В извадката следва Красимир Каракачанов с 14,34%. Трайчо Трайков има 4,97%. С 3,22% е Ивайло Калфин, а Пламен Орешарски е събрал 3,12%. 4,52% от гласоподавателите са използвали квадратчето «Не подкрепям никого». До 13:30 са обработени 387 изборни протокола, като сред тях са от всички 19 секционни избирателни комисии с машинно гласуване. В Бургаска област Цецка Цачева има малка преднина пред генерал Румен Радев според данни на районната избирателна комисия. За кандидата на ГЕРБ са гласували 24,24% от упражнилите право на вод. Генерал Радев получава подкрепата на 22,39%. От районната избирателна комисия уточниха, че данните са на база 73,31% от протоколите. Веселин Марешки получава 12,21% от гласовете. Пламен Орешарски 5,57%. Трайчо Трайков 4,58%, а Красимир Каракачанов 16,26%. От лоша организация се оплакаха председатели и членове на секционните избирателни комисии от областта. Някои от тях прекараха часове в Двореца на културата и спорта в очакване да предадат протоколите и бюлетините от секциите. Вижте. В 9:30 сутринта в Двореца на културата и спорта още имаше представители на секционни избирателни комисии от областта, които очакваха да предадат бюлетините и протоколите си от изборния ден. Те твърдят, че са били принудени да чакат в автобуси между 3 и 4 часа и са липсвали нормални хигиенни условия. По думите им има случай на припаднали хора и се е наложила намесата на екипи на бърза помощ. Колко време чакате тук? От 2:10. Еми от 4 часа. 4 часа, около 6 часа вече. Да, и имаме още 70 номера преди нас. Ще се приберем някъде след обяд. Еми ние вече чакаме от 1 часа пристигнахме, вижте колко са часа. На какво ниво организация? На абсолютно никакво ниво. Просто никаква организация. Няма къде да поставиш чувалите. Те са толкова тежки. Трябва да ги съхраниш, защото това е документация, за която носим отговорност. Всеки чувал е облепен. Те станаха на парцали, с две думи.
Просто тази спортна зала я превърнаме в палатков лагер. Тук е по-зле от бежански лагер. Просто никакво отношение към нас като членове, като председатели на комисии. Хората лягат по земята. Няма достатъчно столове, нямаме никакво отношение към хора. Към 7 часа и 30 минути тази сутрин бяха обработени около една трета от протоколите от 637 избирателни секции във Варна и областта. Превръщането на Варна в целогодишна туристическа дестинация е наша обща цел на общината, на туристическият бранш, на летището, а и на целият град, защото ползите са ясни. Това заяви за телевизия Черно море кметът Иван Портних. Системно се работи за превръщането на Варна в все по-атрактивна дестинация. Целта ни е туристите да идват тук целогодишно, заяви за телевизия Черно море кметът Иван Портних. Варна не е само плаж и море, имаме какво да покажем, имаме с какво да се гордеем. И наша обща задача е да наложим града като дестинация за 4 сезона. И вярвам, че с стъпките и с съвместните усилия, които полагаме, ще успеем в това. За целта работят съвместно общината, представителите на туристическия бранш, летището. Поздравявам концесионерите на аеропорта, които правят много за увеличаване на броя на пътниците, каза още Иван Портних. Аз се надявам, че с туристическия бранш, с летището, заедно ще намерим обща формула, как и да подпомагаме създаването на нови линии, защото това е практика в много успешни дестинации по света и считам, че е изключително важно и тук във Варна този модел да бъде прилаган. Убеден съм, че следващият летен туристически сезон ще е по-успешен от този. По-далечната ни цел е да се увеличи сериозно броя на пътниците и през останалите сезони, коментира кметът. Новите стипендианти на фондация Свети Свети Константин и Елена са амбициозни и силно мотивирани да успеят в професиите си. Четиримата студенти бяха определени сред близо 50 кандидати с отличен успех от 18 български висши учебни заведения и колежи. Те са от учебни заведения във Варна, Пловдив и София. От 2014 година до сега фондация Свети Свети Константин и Елена е инициирала стипендиантски програми в 4 области – туризъм, социално дело и социален менеджмент, изкуства и здраве чрез СПА. Със стипендии са подпомогнати 18 студенти. Към другите новини – облекчаване на процедурите, намаляване на административната тежест и повишаване на отговорността на общинските администрации са част от основните цели на одобрени от правителството промени в Закона за устройството на територията. Те ще бъдат предложени на Народното събрание за приемане. Промените в Закона за устройство на територията са одобрени вече от правителството. Съществено изменение се предвижда при категоризирането на строежите. Първите три категории се обединяват в една, която ще е с еднакви изисквания за оценката на съответствието, строителния надзор, въвеждането в експлоатация и административния контрол. Следващите три категории стават втора, трета и четвърта със съответните изисквания към тях. Публичните регистри трябва да се поддържат от съответните администрации и да се публикуват на интернет страниците им одобрени проекти на устройствените планове. Целта е да се осигури публичност и достъпност до актове и устройствени планове, издавани и одобрявани от министъра на регионалното развитие и благоустройството и от областните управители. В предходните и заключителни разпоредби на закона е предложен ред за довършване по досегашните изисквания на започнали производства по изработване и одобряване на устройствени планове и на производства по одобряване на инвестиционни проекти и издаване на разрешения за строеж. Производството на електроенергия се свива с 10% към края на октомври. Данните на електроенергийният системен оператор подсказват подобрение, макар и все още много слабо. За първите 10 месеца производството на електроенергия намалява с малко над 10%, показват оперативните данни на електроенергийния системен оператор. От началото на годината в страната са произведени 36 милиона и 300 хиляди мегаватт часа електроенергия. Данните показват още спад на потреблението в периода, както и на износа. Производството на водните централи е намаляло с почти 29%. Производството на базовите централи също намалява. Отчетът показва подобрение, макар и много слабо. Една от основните причини за намаляването на износа на електроенергия е по-ниското потребление в целия регион.
Към международните новини, торнадо връхлетя район северно от италианската столица Рим. Властите съобщиха за двама загинали и няколко ранени, като не се съобщава точният им брой. Нанесени са материални щети на редица сгради и автомобили. Следват още новини от света. Няма доказателства за престъпление в новата порция имейли на Хилари Клинтън. В писмо на директора на ФБР Джеймс Коми се казва, че няма основания за промяна в заключенията на бюрото от юли. Тогава беше препоръчано Хилари Клинтън да не бъде подвеждана под съдебна отговорност. Скандалът избухна, след като стана ясно, че по време на мандата си като държавен секретар Клинтън е използвала частен сървър за служебни имейли. Доналд Тръмп заяви пред свои поддръжници, че избирателите ще покажат мнението си дали Клинтън е виновна пред изборните урни във вторник. САЩ са в тесен контакт с Турция за координиране на настъплението в Рака, крепост на групировката Исламска държава в Сирия, заяви американският специален пратеник в Международната коалиция срещу джихадистите Бред МакГърк. Поддържаме тесен контакт с турските ни съюзници и искаме офанзивата срещу Рака да е възможно най-добре координирана, заяви МакГърк. В постоянна връзка сме с всички участници, отбеляза той, признавайки, че положението в Сирия е сложно. Най-малко 6 деца загинаха, след като силите на сирийския режим бомбардираха детска градина в бунтовническата част на град Хараста, близо до Дамаск. Ранени са 17 души, повечето от които са деца. Хараста се намира в бунтовническия бастион Източна Гута. Това е район, който авиацията и артилерията на режима на Башар Асад редовно бомбардира. Отново у нас. Десетина души бяха приети по спешност в клиниката по токсикология на Военноморската болница във Варна след консумация на диво растящи гъби през последните три седмици. Това научи Черно море от нейният началник, доцент доктор Снежа Златева. За щастие смъртни случаи няма. Пациентите са се разминали само с остри храносмилателни смущения. След овладяването им пациентите са изписани от болницата. Към другите новини, от 40 до 60 стотинки за килограм е цената на тиквите и зелето тази година по варненските пазари. Производители от Добрич, които продават продукцията си във Варна, спят в автомобилите, за да пестят средства. Въпреки начина си на живот, който не е лек, не се оплакват, а напротив. Казват, че търговията тази година върви повече от добре. Вижте. Това са Филип и Ема, земеделски производители от Добрич, които всяка година продават продукцията си във Варна. Не се оплакват от суровия начин, по който живеят временно, напротив, казват, че са щастливи. Еми, по колите изпит на тикати, разбирайте, аз имам бус вътре в буса, имам и газов котло, разбирайте, вътре с него са топли, там спим. Филип се радва на много клиенти и все още има неща, които го учудват. Тази година 50 стотинки килограма на зелето. Обаче, как ти кажа, младите не го взимат, само го взимат старите. И от тиквата младите не го разбират какво тиква значи. Имаше тук преди 4-5 дена хелоин или камбо, викаха да, тиквите. Ма те имаше и такива малки тикви декоративни. Повечето децата взимаха от тях. Търговците от Добрич разменят и рецепти с клиентите, които нямат опит с приготвянето на продукцията, но искат да се научат. Ема за печива, той за зимнина. Взимаш цигулката, белиш я, стържиш я, слагаш канелата, съвсем леко захар и без захар тази година тиквите са много сладко, защото нямаше дъжд 4 месеца, канела, орехи. И става тиквенника чудесен и разкошен. Сега да кажем, разбирайки на 100 кг, кило и половина стол с слага морска. И го бъркаш просто, разбирайки, да ти кажа, правиш му просто чорбата, разбирайки сега. И на втори, на третия ден взимаш един маркуч, ако имаш просто, разбирайки, да ти кажа, бъчва. И почваш, разбирайки, да го надувиш. Да се върти водата, тъвките по-бързо. Да се върти водата, както се върти и търговията. Ден да мине, друг да дойде. И въпреки, че двойката ни изпраща с усмивка, срещата малко ни натъжава. Филип не съветва по-младите да се захващат с земеделие. Утре от 19 часа е премиерата на новия спектакъл на Варненския държавен куклен театър Мечо Пух. Незабравимият герой на Алан Милн тази година навършва 90 години, но продължава да вълнува деца и възрастни по света по същия начин. Какво може да очакваме от постановката? Вижте. Мечо Пух, любимото мече на малки и големи, ще направи своята премиера като спектакъл на сцената на Държавния куклен театър във Варна.
Тази година героят на Алън Милн навършва 90 от своята първа среща с децата. Това е един от поводите той да се появи сега на варненска сцена. В представлението порасналият Кристофър Робин се завръща, за да се срещне с любимата си играчка, мечето Пух. Но се случва нещо необикновено. То оживява и го повежда в спомените от детството. Постановката е на Бисерка Колевска, а идеята за сценария идва при разговор между режисьорката и сина й. И всъщност се занимаваме не само с случките, а с това, че не трябва да пораснем. С това, че не трябва никога да затръшваме вратата на детската стая, за да може да се връщаме и да останем хора. Пращо, Зайка, Тигъра, Ру, Бухала и тъжния Йори припомнят на Кристофър Робин колко хубаво е да се прави нищо в омагьосаната гора, където всички са естествени, добронамерени и обичливи. В ролите влизат Боян Стоянов, Галин Гинев, Диана Цолевска, Емилия Петкова, Красимир Добрев, Стоян Стоянов, Теодор Христов, а директорът на кукления театър, актрисата Вера Стойкова, изпълнява ролята на Мечо Пух. Мечо Пух е всичкият чар на света. Мечо Пух е онова същество, което е родено да бъде обичано такова каквото е. Винаги си казваме, че ние трябва да сме такива каквито сме, но много рядко си го позволяваме. Мечо Пух си го позволява да бъде такъв какъвто е и може би затова е обичан от всички. Мечо Пух според мен ще вълнува винаги. Дали ще е на 90, дали ще е на 99, дали ще е на 199. Има ли деца, ще го има и Мечо Пух. Според мен. Моята професорка казваше, че всъщност Мечо Пух и Малкия принц са малката Библия, детската Библия. И според мен е така. Премиерата на Мечо Пух на варненска сцена е във вторник от 19 часа. А след това ще има и още представления. Защото, както знаем, колкото повече, толкова повече. Скандинавски лебеди отново пристигнаха във Варненския залив, за да преживеят зимните месеци. Птиците смело излизат на брега и се хранят от ръцете на дошлите, да ги видят жители и гости на града. Хубаво е да припомним още веднъж, че не е полезно да им се дава хляб, но само да ги съзерцаваш е изключителна радост. Вижте! В утро в нашия град на 8 ноември очаквайте. Признават риболова за трудов стаж. Повече за решението на Европейският парламент в Брюксел от българският евродепутат Емил Радев. Ментели са биопродуктите у нас и хранят ли се по стандарт децата в варненските училища и градини? Отговорът от доктор Костадинка Маринова, началник на отдел контрол по храните в областната дирекция по безопасност на храните във Варна. За предизвикателствата и перспективите пред работата на полицая ще говорим в деня на професионалният празник на служителите на реда с комисар Андрей Ангелов, заместник-директор на областна дирекция на МВР Варна. И не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортът с Красимир Николов е точно в 20 часа. Спокойна вечер!